Намираме се на изложбата "През времето" на Бойко Митков в галерия Ракурси, месец юли 2025 година. Изложбата е посветена на 70 годишнината на автора и представя скулптури, рисунки и литографии, създавани през целия творчески път на художника, и предлага един концентриран поглед върху неговото творчество. Експозицията обхваща няколко добре различими периода. Работи, създадени през годините на социализма, 80-те години, които са предоставени за участие в изложбата от Националната галерия, от Градската галерия в София, галерията в Добрич, Историческия музей в Благоевград. Произведени от знакови за художника цикли "Нощен град", "Равнодействие", "Съхранено време", "Решението на Парис", които са успешно представени в чужбина, но не до там познати на българската публика, и последните му произведения. Но нека да се върнем към началото. Може ли да ни кажеш как започна да рисуваш и кога реши да учиш скулптура? Аз започнах да рисувам още като дете. Всъщност всички деца рисуват, но основното беше когато 4 или 5 клас имаше една учителка в нашето село по рисуване. Тя, след като нарисувах една рисунка, каза: "Искам твоите родители да дадат при мен." И каза на баща ми и на майка ми, че това дете има талант и е хубаво да продължава да се занимава с изобразително изкуство. Това беше началото. Но с скулптура започнах да се занимавам много по-късно, едва след като се уволних от казармата. При кандидатстването в художествената академия не сполучих в специалност стенопис. След това един мой далечен братовчет Стефан Начков, скулптор, ме покани в неговото ателие и каза: "Опитай да видим как ще се справиш с скулптура." Започнах да моделирам и в следващото кандидатстване, което беше след 8-те задължителни месеца, че трябваше да имаш трудно стаж 8 месеца, за да кандидатстваш пак, аз успях да вляза в скулптура, специалността скулптура, в курса на професор Илиев. Оттам започна всичко. Всъщност аз започнах с скулптурата много късно, но, както виждате, вече толкова години не измерени. Можеш ли да кажеш кои са художниците, които са повлияли на твоето творческо развитие? В България скулпторите, които изключително много са повлияли, това е на първо място скулптура Иван Лазаров. Моя професор, разбира се, Илиев, Марко Марков, от класиците в българското скулптурно изкуство, Андрей Николов, не на последно място, разбира се, и по-късно, разбира се, като студент вече имах и така интерес към западноевропейски автори. Бих отделил специално Джакомо Манцо, италианската школа на модерната скулптура през 20 век. И много по-късно, когато започнах да пътувам в чужбина, да излагам мои работи в Австрия, в Швейцария по-късно, това бяха автори от италианската школа, като Лино Паладино, като Помодоро, като Янис Конелис, особено интересен автор от гръцки произход, който живя и работеше като италиански скулптор. От немската школа Анселм Кифер по-късно. И разбира се, една част от австрийците, които, тъй като дълго време съм работил в Виена, Шталдахер, Бертони, професор Бертони, Бруно Жиронкови. Ако срещнеш някого от тях, какво би му казал или попитал? Ами, например, моя идол в изобразителното изкуство е Салвадор Дали. Нищо не бих му казал, просто искам да го видя и само да го среща. Той много добре знае, че е гений.
и разбира се Вернер Ван Делф или Десидерио ди Сентиняно, не особено познат скулптор от времето на Ренесанса, изключителен майстор. Те много добре знаят, че са гениални. Какво да им кажа? Нищо, освен едно предпълнение. Твоето творчество е разположено във време на големи политически, обществени, социални и културни промени и изпитва тяхното влияние. Въпросите, които те вълнуват, са тези за времето, за съвременния човек, за ценностите и философията на живота. Твоите работи носят духа на времето, в което са създавани. Темите, средствата и начина на изразяване се променят през годините. Те се обуславят от променената културна и социална ситуация. Развитие претърпява и класическата форма на скулптурите ти в посока към експресия, достигаща до абстракция. Добър анализ на моето творчество. Поздравления. Точно така е. Стигнах до абстрактното изразяване, пластичното абстрактно изразяване след пребиваването ми и участието ми в западноевропейските проекти. Там започнах да работя и в тази посока, каквато преди това в България никога не бях правил. Тоест, това е голямото развитие, което имам в тия дълги години на творчество. Ти също така правиш и монументални проекти и в архитектурна среда. Те също, тези, които са реализирани в Западна Европа, в Виена, в Швейцария, в Бил и така нататък и на други места, са изцяло плод на тези абстрактни търсения, които имам аз. Вие знаете декоративните неща в централата на Несле в Виена, това е изцяло абстракция. С оптик фиберглас, с оптични влакна, което за пръв път го направихме с архитект Зомер. Ти си живял дълги години в Швейцария и Австрия и там си творил. Правил си изложби в много европейски галерии, участвал си в престижни арт-форуми, присъстваш в известни колекции. Каква е твоята мечта сега? Към какво се стремиш? Аз се радвам, че ми задавате този въпрос, защото на 70 години да мечтаеш, може би е най-провокативното нещо е. Все пак ще си позволя една мечта. И това е да реализирам проектите, в които вече съм започнал да преговарям с две от най-престижните галерии в Швейцария. Ако това се получи, наистина ще бъде огромен успех. Пожелавам ти успех. Да отбележим, че към изложбата има издаден каталог за твоето цялостно творчество. В голяма степен, да. И предстоят също така няколко изложби, планирани, които представят част от тези произведения в Австрия, в Черна гора и в Чехия. След дълги години работа и творчество в Европа, ти се завърна преди известно време в България, където и твориш, създаваш скулптури, част от които са представени тук. Въпросът е много правилен, защото чрез вашата галерия, чрез галерия Рекурси, този проект нямаше да бъде осъществен, за което благодаря сърдечно. Благодаря и аз и пожелавам ти успех. Благодаря, госпожо Иванова.